Малко като слагане звучи това. Като слагане на тия, които са организирали процедурата. Може, моля ви се, господин Дъков, аз направих една оговорка, ако сте обърнали внимание преди да започне своето изложение, че опасявам се от подобно занамерено тълкуване на това, че аз оцених жеста на парламента да въведе такава процедура. Значи, все пак ние трябва да сме обективни. Трябва да оценяваме, че такава процедура за първи път се въвежда. И не случайно, преди малко слушах колегата Славов, той потвърди това. Значи, това не е само мое мнение. Радвам се за това, че и други колеги го споделиха. Значи, ако няма такава процедура, ние казваме, че задкулисно се избират членове на Висшия съдебен съвет. Когато се създаде такава процедура, която позволява публично представяне на кандидатите, казваме, че този, който оцени процедурата по достоинство, пък така малко прави реверанс на тези, които са създали. Моля ви, нека да приемем нещата как, такива, които са. Аз съм горд, че участвам в такава процедура. Това, че никой не ме е предложил зад кулисно, без да разбере който да било. А не е ли некоректно кандидатите на НПО-та да не трябваше ли те да бъдат включени тук в това състезание, за да съвсем да е честно състезание, защото тук... Аз мисля, че има включен кандидат на неправителствени организации. От тук нататък не мога да коментирам повече, но аз все пак знам, че има кандидат, който е допуснат и то по предложение на неправителствените организации. Точно така, Георги Божинов. Има и случаи да му твърдя правил. Прозрачно. Не ви разбира. Прозрачно ли беше номинацията на кандидата? Защо няма млади хора? Да, наистина, вашите колеги ми отговориха на половината. Действително, че не би могло съвсем начинаещи колеги юристи да започнат. Вижте, законът изисква минимум 15 години, конституцията изисква минимум 15 години юридически стаж. Така че реално погледнато това 40 години възраст, аз не виждам главна възможност за участие на колеги, освен ако някой колега не е завършил право при съкратена процедура. Такава възможност правна има. От този сегашен Висшия съдебен съвет не е просто неудобно. Та има хора, които аз се чудя как са влезли в правото. Камо ли как са стигнали до това? Господин Дъков, нека аз да не коментирам все пак кандидатури, които са предлагани и избрани преди 4-5 години. Все пак. Беше ли неудобен наистина въпросът на господин Василев? Какво ви притеснива въпросът на господин Василев? Защо не отговорите на него? Без да се кълнете в децата си. Просто отговорете на въпроса. Повтори, моля се, въпросът. Въпросът на господин Василев от РЗС е свързан с така наречените семейни кланове в правото. Вие мислите ли, че на такъв форум е редно по такъв начин да се постави въпроса? Аз бих отговорил на всеки въпроси. Аз нямам никакви притеснения относно това, дали моята дъщеря работи като съдия, тя успешно, ако беше пожелала, може да почне да работи сигурно и като прокурор, или като адвокат. А тя работила преди това и като помощник нотариус. Аз не виждам проблем в това да се изясни по този начин въпросът, принципно, но не лично. Говорим за фамилни кланове. Ако има такива, на базата на които се нарушава закона, т.е. вземат се пристрастни решения, заради това, че едно семейство от няколко члена работи една част от него в прокуратурата, друга част в съда, трета част в адвокатурата, и това създава проблем за правораздаването, аз съм съгласен, че трябва да има някакво законово решение. То такова има и ние можем да го обсъждаме. Закона задължава в такава хипотеза, онзи, който участва в такъв процес, да си направи отвод. Отворете процесуалния кодекс и ще прочетете в член 29, че това е едно от основанията за отвод. И тъй като това е ясно разписано в закона, остава единственото, което всеки би могъл да си помисли, че въпросът е насочен лично. Питам ви, аз не съм бил член на Висшия съдебен съвет. Трябва ли да ограничавам моята дъщеря да кандидатства в конкурс за съдия? Само защото аз съм юрист или не трябва? Трябва ли, господин Дъков? Аз да огранича, има ли законова пречка? И аз съм по така че личният аспект, който се влага в подобни въпроси, действително ми дават основание да отговоря по този начин, по който отговорих на колегата. Ако има оплаквания като адвокат, така отговорих. Ако има оплаквания като адвокат от начина, по който моята дъщеря води разглеждането на делата си, да се обърна към председателя на Софийския районен съд. Ако смята, че има някакви нередности, но да се поставя тук в парламента подобен въпрос, ми се струва повече от неприлично. Иначе пак повтарям, аз съм съгласен да коментирам тази тема. Тя е наистина вероятно, особено в малките съдебни райони, твърде чувствителни са хората към нея. Ако има такъв проблем,
ако бъде избран член на Висшия съдебен съвет, лично аз ще взема сериозно отношение по този въпрос. Ще направя инициативи, ще направя съответни предложения. Но така тук се използва този форум за подобни лични нападки, аз не смятам, че това е общественото мнение. Съжалявам. Някой има личен интерес от поставянето на въпросът по такъв начин. Така че аз не съм против поставянето на тези въпроси. Те са важни, безспорно. Господин Рашков, един въпрос. Ако ви изберат за член на Висшия съдебен съвет и участвате в един момент в изслушването и номинирането и избора на нов главен прокурор, бихте ли му задали този въпрос? Дали ще даде ход на сигнала, който е до него, за участие на премиер Бойко Борисов и на господин Първанов, косвено на господин Първанов, предотвратяване на данъчна проверка в така наречения случай Мишо Бират? Значи, ще ви отговоря на този въпрос, когато му дойде времето. Нека, сега му е времето. Нека да изчакаме момент. Нека да изчакаме първо да мине избора за членове на Висшия съдебен съвет, да дойде време за избора на главен прокурор и тогава ще ви отговоря на този въпрос, който ми задава. Господин Рашков, има ли престъпление по служба от страна на Бойко Борисов и Георги Първанов в случая Мишо Бирал? Мога да ви кажа. Член 282. Не може ще да отговоря на този въпрос. Господин Рашков, пред мен. Господин Рашков, той пред мен го каза. Аз се обадих на Мишо Бирата. Не мога да ви отговоря на този въпрос, защото аз не познавам детайли от проверката, която извършвам. Позволете ми да ви кажа, че мога да ви дам, да направя някакъв извод, да дам моето становище по въпроса. Но само в случай, че аз познавам действително детайлите от преписката. Така просто с вашите микрофони, без да знам за какво става. Детайли. Аз не мога да ви дам. Аз не мога да ви дам достатъчно авторитетен отговор, от който и утре да мога да застана. Извърши се проверка в митническите групи, извършат проверка в дадена фирма. Един човек нарежда на шефовете на шефа на тия групи да оттеглят проверка. Това престъпление по служба ли или не? Мога да ви кажа. Не е толкова просто да квалифицираш едно деяние. Дали е престъпление по член 282 или не? Трябва ли поне проверка да започне? Не, трябва ли поне проверка? Ама защо? Аз трябва да дам отговор на този въпрос. В момента в залата е главният прокурор. Поставете този въпрос на него. Това е въпрос, който преди няколко месеца или една или две години. Ама главният прокурор се въздържа от конкретен отговор на този въпрос. Вие искате от един кандидат член на Висшия съдебен съвет да ви дава отговор на този въпрос, без да познава данните по преписката. Моля, защо ви трябва да потъвате в това тресавище? Вие наричате тресавище кое? ВСС. Мътно, гадно тресавище. Сега, вижте, значи позволете ми да не се съгласа с това ваше мнение. Защото аз съм бил член на Висшия съдебен съвет в два негови състава. Смятам, че участието ми в тези състави на Висшия съдебен съвет, с изключение на втория състав, имам лични причини за това, вие ги знаете много добре, не ми дават основание да споделя вашето мнение. Един сложен колективен орган, действително, който определя организацията на съдебната власт, действително има много съществени въпроси, които решава, но не би го наречил представище, въпреки че този съвет не е гарантиран от грешки, които може да не прави, които е прави. Включително кадрови грешки. Включително. Но, моля ви, не дайте тресавище. Аз съм все пак юрист с 32 годишен опит и повтарям, бил съм избиран на член на Висшия съдебен съвет и то от квотата на следователите. Добре, знаете, че един от най-компрометираните органи в съдебната система, именно ВСС, и това е безспорно, според мен е доказано и доказващо се с всяко тяхно, почти с всяко тяхно решение. Ако има, не, дайте, това са хиляди решения, не дайте така. Значи през този пет годишен мандат... Говоря за важните решения. Вижте, господин Дегов, Висшият съдебен съвет за пет годишен мандат взима, може би, хиляди решения. Не може Георги, да... Колев, Георги Колев и Владимир Янева, какво е? Какво е Георги Колев и Владимир Янева? Не може ли да обобщаваме, че тези хиляди решения, които взема Висшият съдебен съвет, са или противозаконни, или лишени от морални мотиви и така нататък. Но, да, господин Рашков, имам отговор. Когато един колектив на Висшия съдебен съвет прави два избора за председатели на двете най-важни съдилища в България по отношение на
функциите им. Софийския градски съд, който гледа делата за имунитет и много важни за икономиката на България, и Върховния административен съд, който гледа актовете на властта и може да блокира дори управлението. Та когато Висшия съдебен съвет избира ръководителите на тези две съдилища без да се мотивира, това не е ли достатъчно да ви принуди да направите оценка? Защото ви отказахте да направите оценка. Не, аз не мога да правя оценка на дейност, от която не съм участвал, не съм вземал решението. Моля, добавяйте така. Каква е логиката? Да? Тези решения, нека поне да видя какви са мотивите, когато са избирани тези хора. Да, няма бих могъл да ви дам. Господин Рашко, вие казвате, че отказвате сега да вземете. Трябва да си траете. Аз се смешите, то е ясно. Моля ви се, господин Рашко. Вие добре знаете, че аз не съм известен с това, че мълча, че не казвам моето становище по въпросите, които ми се поставят и така нататък. Точно това си спомня, с колегите питах преди години, водихте една епична битка да се... Да. Аз съм готов във всеки момент да водя подобна битка. С кого беше там? Често казвам, забравя съм преди... Направете си тогава справки в журналистическите материали. Но беше огромна битка, да си спомням. Правеше ли чест тогава? Която битка се отрази на моето семейство, за което сега колегата се опита да внуши на цялата общественост, че има семейственост в обстоятелството, че моето дете е започнало работа като съдия в Софийския районен съд, което не прави чест на колегата адвокат. Повтарям го това за пореден път. А пък сега моята внучка, която е на 6 години, ще започна да я подготвям вече за прокурор. Така мога да отговоря на колегата адвокат и в това не виждам абсолютно нищо лошо. Защото един юрист би могъл да се сгради много по-рано и много по-добре, тогава когато влезе в моя кабинет и види томовете, с които аз и прекъсно се занимавам. Това е нещо нормално и естествено. И все пак, господин Рашков, премиера каза в прав текст, цитирам го дословно. Аз се обадих на Мишо Бирата, за щастие от моите думи не последва действие, но казва аз се обадих. Как ще го коментира това нещо? Премиер се обажда, признава, че е наредил да се спре проверката. Аз в момента кандидат съм за член на Висшия съдебен съвет. Но вие ще избирате, ако бъдете избран за ВСС, вие ще изберете главния прокурор. И ако някой издигне моята кандидатура за главен прокурор, вие ще гласувате за новия. На моето бюро, бъдете убедени, че аз ще реша казуса по начин, съответстваш изцяло на закона. Благодаря ви. Добре, как ще оцените тогава? Благодаря ви.